Второ Коринтияни, 10 глава, нека да отворим, моля ви. Четем от 3 стих до 6. Второ Коринтияни, 10 глава, четем от 3 до 6 стих. Защото макар и да живеем в плът, ние не воюваме по плът. Защото оръжията, с които воюваме, не са плътски, а силни пред Бога за събаряне на крепости. Понеже събаряме помисли и всичко, което се издига високо против познанието на Бога, и пленяваме всяка мисъл да се покорява на Христос. И сме готови да накажем всяко непослушание, щом стане пълно вашето послушание. Днес бих искал да ви говоря за събаряне на крепости. Какво е една крепост? Крепост. Не знам дали знаете, много пъти цялото чувство за служението е, че ние сме предмета на служението, на любовта, на милостта на Бог, на благодата на Бог да дойдат върху мен, помощта от Бог. И аз трябва да приема, да ми бъде помогнато, някой да ми укрепи ръцете, краката, някой да ми даде сила да вървя напред, някой да ме изчисти. И постоянно мислим по един такъв начин. Знаете ли, когато сме бебенца християни, ние сме като истинските бебенца в физическия живот. Всичко е около теб. Не очакваше на бебе да даде, нали? Нахранихте, изчистихте, направите нещо, не му казваш това на бебенцето. Всичко са за бебенцето. Но когато то расте и расте, започва да идват неща, които не е 100 центъра, а влиза в един свят, в който трябва да живее. Това се случва и с нас. По начина, по който мислим, е понякога егоцентричен. Аз съм центъра. Каквото Бог има да направи е за мен, да ме укрепи, да ми помогне. Това ни прави понякога и стоим в едно състояние, като че ли постоянно плачем и се оплакваме. Постоянно се оплакваме. Опитваме се да предизвикваме вниманието. Но искам да ви кажа нещо. Господ е повече от това. Разбира се, че работи в живота ни. Ако можем да стоим тук, както чухме и преди това, то е защото Господ е работил в живота ни. То е защото се е изявил в живота ни и ръката му ни е докоснала. Дойде силата на Господ в нашата личност и ни изцери от в много сфери. Изцери личността ни. Прости ни, изчисти ни, освободи ни, даде ни сила, промени сърцето ни, започна да променя сърцето ни, с нас е, научи ни да ходим, научи ни да стоим в началото, след това ни научи да ходим. Господ работи в живота ни, но искам да ви кажа нещо. Господ също така иска да ни научи да се бием, да воюваме. Когато влезем в тази мисъл, това, че Бог иска да ни научи да воюваме, тогава трябва да разберем, че личният ми живот не е в центъра, но се виждат вече и други по-големи неща, които ще благословят и моя живот. Но има и по-големи неща. Има изявата на Божието царство. Има и това, което Господ иска да направи. Защото знаете ли, Христос е Спасител, Христос е пастир, Той е сладкият Исус, но ако отидете в Библията и изучавате, ще видите, че Христос също така е и военен мъж. Той е върху бял кон язди. Върви напред и войските на Господ са след Него. Трябва да разберем, че Христос има желанието да завладее територии за Божието царство. И това става за нас, чрез нас и за нас. Но основната цел е да се изпълни целта и волята на Бог. Искам да ви кажа, че в наши дни Бог работи, за да изгради нещо, най-вече
това го установяваме, да изгради нещо в църквата, за да може да го изяви и в хората от света. И трябва да видим как Господ работи. За да работи Господ, апостол Павел казва, ето чуйте, какво правим. Това, което правиме, ние воюваме с духовни оръжия. Как бих нарекли тази битка? Събаряме крепости. Това е нашата битка. Обкръжаваме тия крепости и искаме да ги съборим долу. Коя е целта? За да ги съборим тези крепости, защото и това понякога го губим от съзнанието си. Целта е да съборим крепостите на врага, така че на съответните места да бъдат изградени и построени Божиите крепости. Събаряме една крепост, за да издигнем друга. Събаряме едно място на власт от врага, за да издигнем едно място на власт на Господ. Христос работи. Господ работи. Не знам дали сте изучавали 7-те църкви в Азия, които са в книгата на Откровение на Йоан, 2 и 3 глава. Искам да ви кажа нещо за тези църкви. Тези църкви, за да разберете малко как говори Господ, ще видите, за да осъзнаем тези послания, тези църкви, които са наречени църквата, която е в Сардис, в Смирни, примерно църквата в Лаодикия, в Филаделфия и така нататък, 7 църкви, тези църкви са християнски общности с многообразен състав. Няма да може да разберете тези послания до 7-те църкви, освен ако това нещо го нямате в представата си. В тези църкви Христос търси тези, които побеждават. Всеки един, който побеждава. На победителя ще дам, на победителя ще дам. На победителя няма да му отнема 7 пъти този, който побеждава. Ако отидем в първо послание на Йоан, в 5 глава и прочетем от стих 4, 5-4 на Йоан, защото всичко, което е родено от Бога, побеждава света и това е победата, която е победила света, нашата вяра. И кой побеждава света, ако не този, който вярва, че Исус е Божият Син? Така, кой побеждава? Кой е този, който побеждава? И всички благословения са от Господ на Него. Това е този, който наистина вярва в Исус Христос. Това е този, в чието сърце нещо се е случило и в Него живее Исус Христос. Не принадлежи на християнството просто така, като общо, или етически, морално, но по традиция, но вярва, че Исус е Божият Син. Това е този, който побеждава и всички благословения са за Него. Ако видите Господ в тези 7 църкви, ще видите, че Господ има много специална изповед. Изповедта, която казва е, като начало, знае всичко, за всички, за всичко. Знам делата ти. И не само знам делата ти, но има един израз, който е почти пред всички църкви, но и друга изповед има. Аз съм този, който изследвам вътрешности и сърца. Не само знам делата ти, знам какво е сърцето ти, знам бъбреците със съзнанието. Какво има в тези твои вътрешности, какво има в съзнанието ти. Така знам всичко. Знам всичко и понеже знам всичко, аз съм Господ в всяка църква. Аз съм Господ във всяка църква и имам и моята преценка и моят съд е благословение за тези, които са с мен и винаги се изявява като водач. Той има властта за всяка църква. Той ти дава да вървиш напред. Той може да те остави назад, ако не го търсиш. Христос е Господ. И знаете ли, много пъти ни е лесно да изповядаме, че Исус е Господ над демоничните сили. Но ни е по-трудно да изповядаме, че Исус Христос е Господ в църквата.
дори в местната църква, в която живеем. Понякога страхът от хората, който имаме, е толкова по-голям, че ни е трудно да повярваме, че Исус е Господ, че знае всичко. Много хора казват следното: Господ ми говори, каза ми това нещо, постави в сърцето ми това или другото, но този се отнесе така с мен, а другият ми направи това, и този презвитер ми каза това, другият пастор ми каза това. И знаеш ли, поради това аз нямам напредък в живота. Наистина ли така? Трябва да разбереш защо нямаш напредък. Защото живееш в неверие. Защото ако поведението на един пастор, думите на един презвитер, поведението на един брат, ситуация тук или там е по-важно за теб от Словото и свидетелството, което Святия Дух е поставил в сърцето ти, тогава ти живееш в неверие. Обяснява се защо не живееш в Божията воля, но не се оправдава. Обяснява се, но не се оправдава. Трябва да разбереш, ако Господ е говорил на сърцето ти, Словото му в сърцето ти трябва да има по-голямо място, по-висше място от всичко, което се случва. От всичко, което ти казвам аз или някой друг. От каквото някой да ти направи или цялата църква заедно да ти направи, и всички църкви заедно. Словото на Господ има власт. Това трябва да остане в сърцето ти. Господ ти е говорил, поставил чрез Святия Дух свидетелство в сърцето ти. И мислиш, че това слово няма да се изпълни, защото и имаш някакви оправдания, грешиш, живееш в неверие. Словото на Господ е над всяко друго нещо. Небето и земята ще преминат, но Божието Слово е вечно. Божието Слово се изпълнява при тези, които вярват. Работи в тези, които вярват. Трябва да знаете, Исус е Господ. И днес идват сили срещу нас. Сили, които идват директно срещу нас, или сили, които са установени някакси като крепости. Когато ние отидем да вървим напред, имаме големи пречки пред нас. И много пъти казвам, това е ситуацията. Това е епохата ни. Знаеш ли, в Гърция се случва това. Знаеш ли, ние сме такива. Чуйте, апостол Павел казва, събаряме крепости. Въпреки, че ходим в плът, обикновени хора сме, нашата битка не е с човешка сила, но е Бог нашето оръжие. Бог е в оръжията ни. Оръжията ни са силни с Бог за събаряне на крепости. Така събаряме крепости. И искам да ви кажа нещо. Днес вкъщи имам един тромпет, защото някога се опитвах да науча тромпет. В крайна сметка беше уморително за мен. Исках да се отпускам, то ме уморяваше повече. А под къщата ми имаме музикално училище. Защото в квартала слушаха моето свирене и си мислех, че слон е затворен там. И хората си мислеха, музикалното училище идва и така не си мислеха, че съм аз. Но в крайна сметка този тромпет все още го имам. И ако някой има в сърцето си да научи тромпет, за да участва в хвалението на църквата, ще му го подаря. Чухте ли всички? Днес бих искала да имам тук един тромпет. Това, което Библията казва, такива тромпети, тръби, такива тръби да свирят. Чуйте. Ако имаме покана, елате да се покаем, елате. Някой от нас, като рецептата на докторите, има и няколко неща. Направи това, направи другото, малко диета, имам притеснение, стрес, малко диета. Така са и някои хора, покаяние. Ако ви кажа, елате да се покаем, защото сме грешни, имаме такава нагласа. Защо си грешен ти? Не знам, но не може. Все в нещо съм грешен. Имаме такъв дух върху нас. Мислим, че това ни освещава, че нещо е свещено от това. Но то ни връзва. Това изгражда чувството за недостойнство върху нас, а ние сме под делото на Исус Христос. Разбира се, като хора сме, както всички хора, грешни, с грешки. Обаче ние сме под делото на Христос. Бог, казва Библията, оправдава безбожния. Ние сме оправдани
грешници. Така ние сме оправдани от Исус Христос. А това да държим такава позиция на постоянно недостоинство изобщо не е добро, не е от Бог, не е от Святия Дух. И ако някой ни даде такава покана, срамуваме се да кажем не, ние няма. Но ако искам да ви кажа нещо, Господ върви напред. Някои неща ги е дал. И счита, че ти ги е дал. И понеже ти ги е дал, се отнася към теб съответно. Дал ти е, например, благодат, оправдал те. Не му харесва, когато казваш, аз съм недостоен. Не му харесва това, защото все едно не ти е дал благодат. Все едно не те е оправдал. Разбираш ли? Когато Господ ти е дал нещо, иска да го държиш как? С вяра. Когато имаш нещо от Господ и стоиш в Него, това не е гордост, не е от теб. Това, че е в теб, не означава, че е от теб, то е от Господ. Това е изповед. Това е благодарност, хваление, това е свидетелство, делото, което Господ е направил в живота ни. Ние сме оправдани в Христос, ние сме осветени в Христос, ние сме благословени в Христос, ние сме безупречни, не съвършени, а безупречни в Христос. Ние сме покрити от благодата на Христос. Всичко това Господ иска да го задържим и не иска да се връщаме назад, като че ли не сме получили от Господ. Трябва да стоим според това, което сме получили. Получили сме от Господ. Сега чуйте. Когато понякога има такива покани, готови сме да отидем, като че ли не знаем нищо, недостойни сме. Чуйте, има друга покана сега. Сега поканата е. Благословени сте. Хора, принадлежите на моята войска. Спасил съм ви, помилвал съм ви, измил съм ви с кръвта ми, оправдал съм ви, облякал съм ви с моята слава, които сте кръстите в Христос, облякли сте се с Христос, облякал съм ви с моята слава, поставил съм духът си да живее в сърцата ви, дал съм ви свидетелството ми. Сега чуйте какво ви искам. Искам покана да свирят тръбите. Коя е поканата? Кой призива? Да завладеем крепости. Отиваме да завладяваме крепости. Сега това е призива. Отиваме да събаряме такива кули, да отиваме да завладяваме територия. Махнете от себе си духът, който е съществувал в народа Израел, докато са ходили в пустинята. Кой беше духът? Народът Израел ходеше в пустинята. Имаше славата на Господ. Господ беше изявил славата си, хваление, общение, Святия Дух. Всичко беше за да оцелее. Нищо не завладя в пустинята. Победиха всичките битки, но не завладяха нищо, защото битките бяха битки за оцеляване. Тези битки са... Имаме победата. Сега сме в нова територия. Сега Господ казва, влез в обещаната земя. Сега каквато битка спечелиш, територията ще стане твоя. Ако завладеем територията, сега тук ще се промени собственикът. Това е важното, това трябва да дойде в сърцето ти. Разбираш, ако искаш да участваш в такава битка, вземи духът на славата, който идва от Христос. Трябва в сърцето ти да станеш и да кажеш, да, аз съм Христос, стоя с Него, Той върви напред, моя Господ върви напред и аз ходя с Него. Според стъпките Му, според ритъма Му. Той язди на кон, Той е Божието славо, който завладява и аз съм с Него. И аз ще завладея територия за Божието царство. И аз ще завладея територия за Божията воля. След тази битка, след тази победа, нещо ще се е променило. Нещо ще се е променило в духовната сфера и съответно тогава е победата цялостна, когато се промени нещо и в живота на земята. Нещо ще се е променило. Ще започна да изживявам неща по различен начин, отколкото преди. Слава на името на Господ. Знаете ли, Господ изгражда църквата си? Как сега Господ
А как събаря крепости? Какво означава да бъде съборена крепост и на нейно място да се построи Божията крепост? Чуйте, променям умът, събаряме помисли. Всичко от стиховете, които прочетахме. Събаряме крепости, всяка височина, която се издига срещу познанието на Бог. Нещо излязло пред теб и засенчва славата на Бог. И вместо да виждаш Бог, имаш това нещо, го виждаш. Трябва да падне тази височина. Чували ли сте? В един хотел тук в Атина изградиха го над разрешението и крие Акропола. И има сега дела, трябва да се съборят някои етажи. Чуйте, има строежи, които са изградени и не крият Акропола, а крият Божията слава. Стоят високомерно там. И знаете ли какво правиме вярващите? Ние стоим и ги гледаме в повечето случаи. Христос не е така. Христос казва, хайде да ги отидем да съборим. Каквото, всяко нещо, което се високомерно се издига срещу познанието на Бог, хайде да го съборим. Идва ли този дух в теб? Идва ли този дух в теб? Много пъти считаме, трябва да съм добричкият вярващ. Тих, който ми удари по една плесница, ще ми обърне и другата. Да, в физическия свят, в лични взаимоотношения, може би така трябва да сме. Да си кротък с любов и милост. Но, когато говорим за духовния живот, там Христос казва, не се съпротивлявайте на злия човек, а не дявола. Не си мисли, че ако дявола те удари една плесница, ти трябва да му обърнеш другата. Защото някои казват, ние отиваме според Словото. Ще ти го кажа по друг начин, за да ви освободя. Ако дявола ви удря, Библията казва до 2 пъти. Ако от едната страна те бие, за другата обръщаш, за трета страна не говори нищо. Нали така? Четете ли Библията? Така е, нали? В ТВ канала написаха на една сестра, знаеш ли, сестричка, какво казва Господ за грима, който носиш? Трябва сега да учим. Христос в Библията говори за руж. Знаете ли къде? Говори за руж. Христос казва така, когато постиш, какво ще правиш? Керамидата ще настържиш, която е такъв бордо цвят, и ще направиш бузите си. Ще ги боядисаш. Не го ли каза Христос? Някой ги сте благословихте. И ще вземеш масло и ще помажеш главата си да лъска, за да не се считаш, че си такъв да не се вижда, че постиш и че страдаш един вид. Когато дявол идва срещу теб, трябва да се съпротивиш. И трябва да знаеш, че Господ иска да събори крепости и на тяхното място да изгради своите неща. Как можем? Казахме, крепостите са помисли, впечатления, много пъти са учения, много пъти е дух, който владее в мислите на хората. И какво прави? Вижте, 2 Коринтяни 10 глава 3 до 6 стих не е за света, е за църквата. Какво означава това? Означава, че в нашите умове това владее. И Павел казва, пленяваме всяка мисъл да се покорява на Христос. Лъжливи учения. Това има и в нашия живот, владее в нашия живот. Сега имаме нужда от свобода. Трябва тези крепости да паднат. И Господ иска да ги събори. Какво означава това? Това означава, че ще се промени начинът, по който мислим, ще се промени начинът, по който съответно се чувстваме, ще промени начинът, по който се движим. И Господ иска да го направи това в църквата. Иска да събори крепости, да ги събори долу. И как може да стане това? Чуйте, първото нещо, което казва Господ, говори чрез Святия си Дух в сърцата ни. Знаете ли, първото, най-голямото дело на Господ е скрито. То е в сърцето на един вярващ. Скрито, това е делото на Святия Дух. В сърцето ти носи свидетелството. Цялата атмосфера около теб ти казва, не ставаш, недостоен си, ти си това или другото, ти си червет на земята, но в теб идва нещо и ти казва, аз те обичам, за мен си скъпоценен, аз с теб ще извърша делото. Това е нещо скрито.
Идва в духът, не се осмеляваш дори да го кажеш, умът ти казва невъзможно, невъзможно, невъзможно. Но в духът ти Господ не казва невъзможно. Казва, да, ще те използвам. Ще те използвам. Славата ми е върху теб, любовта ми е върху теб. Ти си съединен с мен, съединен съм с теб. Ти си благословен. Ти си определен да наследиш благословение в духът. В духът ти от тук се почва да се променят нещата, защото в духът ни живее Святия Дух. И Господ започва да свидетелства по един скрит начин в сърцето ни. В началото е скрит и от самите ни умове. Не се осмеляваш да го повярваш, но колкото стоиш в това, то расте в теб. Растат корените. Установява се. Реално е. Понякога си мислиш, че ще поставиш ръцете си вътре и ще го хванеш. Така Господ дава свидетелството си. Моля ви, трябва да събирате Божиите свидетелства. Трябва да ги събирате в духът си. Това, което Бог постави в сърцето ви. Трябва да ги събираме, но всичко около нас показва, че това е невъзможно. Божие свидетелство ли е? Ако стоиш върху него, ще се случи. Нищо външно не е по-силно от Божието Слово. Слава на името на Господ. Има неща, които са лично, но има и неща, които са свидетелства, които да за цялата църква. Има едно свидетелство за църквата, като че ли той казва, чуйте, поставям ви на по-високо ниво, сега ще правя други неща при вас и чрез вас от това, което сте научили до сега. Сега, след като се движиш от свидетелството на Бог, идва един момент, в който Господ ти казва, чуй, сега ще влезете в обещаната земя. Сега ще поставите кракът си в Йордан и ще минете на отсрещната страна и сега ще започнете да живеете не съпротивата на врага, а сега ще започнете да живеете изграждането на моите планове. До сега, в един смисъл, врагът играеше главната роля и вие се учихте на защита, за да оцелеете. Сега съм ви довел до място. Сега ще има моето творение. Ще започна да творя. Ще излезе на повърхността. Сега ще се завладее земята. Разбирате ли? Сега идвате пред земята, която ще стане ваша. Видението, което имах от начало и бях го поставил в сърцето ви, ще го извадя на повърхността. Кое е видението? Мойсей, когато Господ го призова и отиде да освободи народа, не каза, призива на Бог е да ви освободя от Египет и да обикаляте в пустинята. Призивът на Господ беше, ще ви освободя от Египет и ще ви заведе в земята, която аз съм определил за вас. Земя обещана. Алелуя! Не искам да бързам, защото Господ трябва да го постави в сърцето ни, в сърцата ни. Вярвате ли, че има земя обещана от Господ за нас? Много Божии хората казват, обещаната земя е на небето. Не. На небето няма да има нито Ерихон да пада, нито синовете на Енаким, нито други народи, за да ги побеждаваме. На небето е насладата на спасението. Обещаната земя е това, което Господ е подготвил за живота ни, да го видим да се изпълнява в физическия свят. Както молитвата на Отче наш Господи, да се освети името Ти, да дойде царството Ти, да бъде волята Ти, както на небето, така и на земята. Това е планът на Бог. Винаги такъв е бил. Това, което е на небето, да се изпълни на земята. Хвалението, което даде на Мойсей в началото, служението и после на Давид, това е хвалението на небето, което дойде на земята. Управлението, което даде на Соломон, беше управлението от небето, което дойде на земята. Затова имаше такова благословение, такова благополучие и богатство, защото управлението небесното дойде на земята. И сега това Господ иска това, което е на небето, да дойде на земята. За нас. Това му е плана. Трудно ни е. Ние трябва да разбереш Христос. Не гледай на себе си.
Трябва да видиш Христос. Църквата не може да познае себе си, гледайки себе си. Трябва да видим Христос. Всички говорим за края на Евангелие от Матей. Отидете, направете ученици всички народи. Не започва и оттам. От предишния стих Христос и се изяви на учениците и каза: чуйте, на мен се даде цялата власт на небето и на земята. Айде сега вървете. Какво означава това? Хайде сега, след като на мен ми се даде цялата власт на небето и на земята, тогава вие можете да отидете по всички народи да ги направите ученици. Вървете сега, правете ученици, защото на мен се даде цялата власт на небето и на земята. Ако вземеш само отидете, правете ученици, трябва да отидем, брати и сестри, трябва да се стегнем да отидем. Не се стягай, на Христос се даде цялата власт на небето и на земята. И понеже в Него е цялата власт, значи ние можем, след като вървим, да правим ученици всичките народи. Така важно е да разберем, че Христос ще завладява територии. Искам да ви кажа нещо. Имам много пъти в църквата има един дух на развълнуване и на скръб, и всички сме така отворени да го приемем. А дали сте готови да приемете един дух на радост? Готови ли сте да приемете дух на слава, да дойде в сърцето? Дух на вяра да дойде в сърцето? Да кажеш: идва една сила от Господ, знаеш ли, ще успеем. Ще успеем, повярвах, за това и говорих. Така както казва Давид, повярвах, за това и говоря, така и ние вярваме, за това и говорим. Ще завладеем земята. Знаете ли, Господ иска да донесе такъв дух на радост в сърцето, защото свидетелството на Господ ще те постави да вървиш напред в обещаната земя. Кажете ми, помислете, едно оръжие още, което Господ има за нас, едно оръжие, което има за нас, е хвалението. Хвалението. Имаме песни, доста песни, които са песни свидетелства. Господи, какво направи в живота ми, спаси ме, изкупи ме, прости ми, помогна ми и така нататък. Преди това песните, преди години, бяха само такива свидетелства. Но има и друго, има и слава. Кой е Господ в момента? Хваление. Не знам дали сте чели, послание към Евреи 1 глава казва, че когато Бог въведе Христос в Вселената, има в предвид, когато го издигна от дясната си страна на трона, каза: нека му се поклони сега всички Божии ангели да му се поклонят. Помислили ли си този момент? Представили ли сте си го? Представили ли сте си всички Божии ангели, всички същества на небето? Има много видове ангели. Ангели хвалители, ангели пазачи, ангели вестоносци, ангели, които укрепват молитва, дават сила за молитва, но има и ангели, които се бият в битките. Бият се с демоничните сили. Представете си всички тези личности, същества, когато Исус бе издигнат от дясно на Бог, всички се поклониха. Виждали ли сте такива филми с целите им оръжия падат долу на коляно и се покланят Исус на трона? Истинският цар. Алелуя! Лицето, за което Бог беше пророкувал. Защото казва в послание към Евреи 2 глава, че Бог не покори на ангели бъдещия век, за който говорим, но както казва Словото си, кой е човек, че да го помниш, и човешки син, че да го посещаваш, но ти го направи за малко по-ниско от ангелите, но със слава и чест си го увенчал, всичко си покорил под нозете му и го постави да бъде на цялата дела на ръцете ти. Това е възкръсналият Исус Христос. Той е на трона. И знаете ли, хвалението трябва да излезе от църквата към лицето на Господ. Хваление. Хваление. Това не е външният израз. Външният израз играе роля, ако идва от духа на човека, който
признава, познава победата и величието, който познава царя, който е на трона. Трябва да има хваление. Как падат крепостите? Крепостите първо падат чрез вяра в сърцата на Божиите хора. И Божиите хора изповядват преди да видят пред себе си крепостта да пада. Това беше начинът на Бог. Влязаха в обещаната земя, първият град, важен град, Ерихон, известен за стените си. Как ще се бием с тях? Народът Израел се бие, но до сега са били неорганизирана войска. Даваме обаче Бог победата. Сега обаче нямаме машини, не сме войска, ние сме народ, който воюва. Не сме народ, който има войска, обучена с оръжие. Как ще стане всичко? И идваме. Високи стени, хората са големи, синове, вижда се, че са много способни хора, врага. Как ще завладеем? Идва Господ и говори на Исус и Навив и му казва: по мой начин, не е с физическа сила, с духовна сила. Ще обикаляте за 7 дни, 6 дни ще обикаляте поведнъж, ще мълчите, обикаляте Ерихон. Обикаляме Ерихон. Обикаляме Ерихон. 6 дни, на 7-я ден, ще обиколите 7 пъти. 7 пъти я обиколиха. 7 пъти. И след това какво ще направите? След това ще извикате. Алелуя, ще извикате. И след това започнаха да викат пред Господ. Да викат и да славят Бог. И какво стана? Паднаха стените на Ерихон. О, имаме нужда. И има нужда от хваление, духът на хвалението. Духът на хвалението. Виждам ви статични за хвалители. Духът на хвалението. Духът на хвалението. Духът на хвалението трябва да дойде. Духът на хвалението трябва да дойде. Духът на хвалението трябва да дойде. Отвори очите си. Духовните си очи. Виж какво прави Господ. Събаря крепости, за да изгради своята крепост. Духът на хвалението трябва да дойде. Ако да се върнеш вкъщи след събранието, ако някой роднина ти каже какво се случи, какво правиш, какво правите през това време? О, в това време завладяваме крепости. В това време събаря се са Ерихон на нашия живот, на нашата епоха. Демоничната крепост, първата пречка, важната пречка, за да влезем в обещаната земя, пада долу. И какво правите? О, славим! Духът на хвалението трябва да дойде в сърцата на Божиите хора. Господ живее в хвалението на своя народ. Изявява се славата му. И трябва духът на хвалението в сърцата на хората. Чуйте, моля ви. Искаме да видим победата на Господ. Победата на Господ не може никога да е цялостна, ако не завладее в душата ни. Аз в духът си имам свидетелството и го държа там. Не е завършил, не стига. Победата на Господ е когато в това, което е в духа, завладее начина на мислите ми. Тогава ще имам победа. В впечатленията ми, в мирогледа ми, в чувствата ми. И започна да бъда воден като човек, защото с душата живеем като хора. С умът най-вече и всичко, той произвежда всичко останало. Започваме да се движим от свидетелството на Бог. Така трябва ни хваление. Да го каже по друг начин. Позволява ти се да си радостен. Второ, налага се да си радостен. Позволява се да имаш вяра. Налага се да имаш вяра. Позволява се да имаш хваление в Господ, хвалба в Господ. Налага се да има хвалба в Господ. Как ще се биеш с дявола? Ще стои срещу теб и ти ще казваш: да, може би, не знам, Христос, моя Христос, или някой казва малкият Христос с детето Христос не можеш да побеждаваш. В Глифада идва една сестра, и която ни казва: дъщеря ми има много финансови проблеми, направи една молитвичка. Най-много 5 евро да вземеш с такава молитвичка. Ако искаш нещо истинско, трябва да направим истинска молитва на Господ на небето и земята. Хайде, моля ви, хваление, духът на хвалението.
Духът на хвалението. Духът на хвалението трябва да дойде в църквата. Духът на хвалението. Алелуя! Трябва да дойде в църквата. Духът на победата. Духът на празнуването, на ликуването, на триумфа. Слава на името на Господ. Трябва тръбите да зазвучат от духовете на хората, на вярващите. Трябва да зазвучат тромпетите от духовете ни. Църквата понякога искаме да я държим като някакъв мизерен народ, мъничък, си тяло ще ни удря, докато дойде Христос да ни вземе. И църквата вярва, и за последното време така вярва. Вярва като че ли за някаква битка говори. Чували сте тая битка? Когато германците завладяха толкова бързо Белгия и до Франция, и английските войски бяха обкръжени, и тогава направиха голямо. Изпратиха много кораби англичаните и взеха войниците оттам и си тръгнаха. Загубиха, но Чърчил каза, това беше една победоносна поражение, защото спасиха хората си. И много голяма част от църквата в това вярва. Вярва в едно грабване, което е едно побеждаващо, победително поражение. Дявола ще владее, а Господ ще вземе своите си. Няма за какво да прославяш. Удри ме, дяволе, ще дойде време, ще си тръгна. Няма да те победим никога. О, не! Господ върши своето дело. Господ изгражда църквата си, портите на Ада няма да й наделеят. Това трябва да го получиш в духът си. Така Господ работи в църквата, да върши своето дело. Делото му иска да излезе на повърхността. Плодът му трябва да влезе да се събере, плодът трябва да влезе, да се събере в складовете. Какъвто талант е дал, каквато мна е дал, иска ги, иска ги обратно. Няма значение, раздаваме там, който успее. Не, къде е печалбата ми? Това, което аз направих, донеси резултат. Това, което ти дадах, носи резултат. Къде е печалбата ми? Господи, закопал го. По-добре в банката да беше, там щеше да имаше лихва. Това означава в църквата да беше под дарбите на другите, щеше да имаш плод. Поне да ми донесеш нещо. Но духът на хваление трябва да дойде. Исус е Господ. Това означава, че църквата на Христос трябва да получи в своя дух следваща стъпка. Стъпка на вяра. Как работят нещата? Нещата работят с стъпки на вяра. Господ говори на вярващите. Чуете? Моля ви, Господ говори в сърцата на вярващите. В началото едно свидетелство няма да те оставя, няма да те изоставя добре. Всичко е като за защита. Ще минеш през реки, но аз ще съм с теб, през огън, но аз ще съм с теб. Господ ще ме опази. Но след това Господ започва да свидетелства, ще завладееш територия. Сега ще съм с теб по друг начин, не защитно, а нападателно. Ще правя неща, ще изявя славата си. Ще работя. И сега идва момента. Как ще го направя това? Ще направиш тази стъпка, която ти давам. Сега тази стъпка, която Господ дава в живота на вярващите, е особена. Понякога неестествена, извън ситуациите, в които живеем. Как е възможно аз да го направя това? Обаче това е целта на Господ. Да започнем вярващите да ходим в стъпки на вяра. Стъпки на вяра. Те изявяват славата на Бог на земята. Бог говори на Исус Навиев, за да влязат в обещаната земя. Знаете ли, беше умрял Мойсей. В първа глава на Исус Навиев се казва, слугата ми Мойсей умря, но ти ще вземеш мястото му. Знаете ли какъв беше Мойсей? Представете ли си Мойсей да беше в църквата? Бих искал в събранието на презвитерите да дойде. Които не сте съгласни насам, които сте съгласни натам, да ви отваря се земята и ги поглъща. А той беше най-кроткият човек на земята. Ми разбира се, че ще най-кроткият. Знаеш ли какъв беше Мойсей? Беше отворил морето чрез него. Бог. Фараона беше победен.
Какъв беше този човек? Беше горе на планината, беше се качил на хълма, чуваха се гръмотевиците, светкавиците. И Бог каза да не докоснете, поставете въжета, ще умрете. И светените казаха, няма нужда от въжета. И изобщо не си и мислим да се приближим, не да докоснем. Далеч, далеч. А Мойсей каза, страх ме, обаче влезе. Отиде там, където беше слязла Божията слава върху планината. Бог го използва. Огънят, облакът, манната падаше всеки ден. Невероятни неща беше извършил. И сега му казва на Исус Навиев, моят слуга Мойсей умря, сега ти заемаш мястото. Добре, аз. И започва да му казва, ще съм с теб. Да си смел, да не се страхуваш. Да знаеш, винаги ще съм с теб. Ето земята, която ви давам обещание. И след като му казва, всичко това му казва. Значи ставай, стани и премини през този Йордан. И сега целият въпрос е да премина Йордан. Мойсей не успя никога да премине през Йордан. Как аз ще го премина? Трябва да разбере. Не трябва ли да разбере? Че не беше Мойсей великият. Бог беше велик, който беше с Мойсей. И сега трябва да има собствената си история. Своя живот с Бог. Няма да живее чрез историята на Мойсей. Ще живее със своята история с Бог. Стани и премини през Йордан. И трябва да влезем. И трябваше да преминат през Йордан. И когато влязаха в Йордан, водата спря, от другата страна се изтече. От северната страна спря и целият народ премина. Стъпки на вяра. И Бог има стъпки на вяра. Стъпки на вяра. Бог има стъпки на вяра. Внимавай, когато ти дава стъпка на вяра, защото повечето ще ти кажат, че се възгордяваш и дяволът ще се опита да те води в гордост. Но трябва да останеш, ако имаш стъпка на вяра, трябва да го направиш, стъпки на вяра. И хората на Бог трябва да вземат мястото си и да изиграят ролята си в това, което Господ дава на всеки един. И в крайна сметка има нещо, което трябва да остане в мислите ни. То е в 6 стих, 2 Коринтияни 10 глава 6 стих. Готови сме да накажем всяко непослушание, щом стане пълно вашето послушание. Няма никога да се изпълни планът на Бог. Няма никога да се изгради това, което Бог има, ако Божият народ не дойде в покорство, в послушание. Знаете ли какво означава послушание? Означава, аз в крайна сметка живея, приспособил съм се, в синхрон съм, подчинен съм на това, което Бог казва. И правя, не мисля, не имам в сърцето си, не ще искам, бих искал, дано, а не, правя това, което Бог ми дава да правя. И не само като човек, но и като Божий народ, като общо. Не може да има Божия строеж, ако не излезе в съзнанието на хората, не дойде Божия ред, Божия процес и покорството, послушанието. Чуйте какво казва Павел. Аз съм един апостол, какво ми говорите? Аз ви доведах при Христос. Създадах тази църква в Коринт. Какво ми казвате? Ако прочетете посланието, ще видите, че това е отговор на тяхното съмнение. Павле, дали ти си апостол наистина? Павле, ти не видя Христос, като го видяха другите. Ти не беше заедно с Исус в чудесата, не беше на кръста, не беше при възкресението. Наистина ли си апостол? И трябва да им каже, чуйте, ако Бог искаме да направи нещо чрез нас, да се бием духовно и да накажем всяко непослушание, това ще го постигнем, ако стане пълно вашето послушание. Тогава ще можем да работим заедно. Какво означава това? Това означава духа на бунт, духовете на бунт, на егоцентризъм. Трябва всичко да се разчупи и да падне долу.
Исус е Господ. Господ в епохата ни е. Господ на епохата ни е. Той е Господ не само в духовната сфера. Той е Господ над цялата сила на врага, небето, земята, под земята, но и в църквата и нещо прави. Дава ред в църквата, поставя хора на места, да играят роля и нещо прави за църквата си. Искаме да вървим заедно. Да ходим заедно. Живеем в епохата, в която Господ събаря крепости и изгражда своята. Христос изгражда своята. Да сте отворени в сърцата си, да приемете духът на победата. На творението, творческата сила, духът на творчеството, на изграждането, на завладяването. Коя е целта на завладяването? Да дойде царството на Бог на земята. Да се изяви, да се установи и да се разпростре. Слава на името на Господ. Алелуя! Исус е Господ! Исус е Господ! Исус е Господ! Нека да станем в присъствието на Бог. Бих искал тази сутрин да завършим събранието по този начин. Бих искал, ако имате в сърцето си, кажи: Господи, стоя пред Теб в този момент. И в този момент давам себе си на Теб, давам себе си на Твоите планове. Господи, познавам, Ти си цар, вършиш велики дела, Ти си този, който оформяш лицето на земята със своя Дух Свят. Ти си този, който оформяш това, което съществува в епохата ни, в нашата област, на нашата територия, променяш географията. Има планини, които ги премахваш да паднат в морето и го правиш чрез нас. И има, Господи, строежи, които ги изваждаш на повърхността, ще се видят, защото в последното време Твоята планина ще се издигне над планините на нациите, ще се издигне и всички ще тичат при Теб. Благодарим Ти, Господи, Ти правиш велико творение. Лицето Ти ще се изяви, присъствието Ти ще се изяви, славата Ти ще стане позната. И ние в този момент, и аз в този момент давам себе си на Твоето дело. Господи, в този момент предавам себе си на Теб. Искам да ходя в Твоите планове. Искам да съм под Твоите заповеди. Искам да съм под Твоето водителство. Искам да съм част от Твоята войска. Искам да съм част от Твоето царство, Господи. Посветен, на линия, в синхрон. С Теб, Господи. В този момент се синхронизираме с Духът. Синхронизираме се, заставаме на една линия с Духът, с това, което правиш. И получавам в себе си Твоя строеж, Твоята крепост, преди да се изяви на земята. В сърцето си го приемам, правя го мое. Давам себе си на това и го изповядвам. Прославям Те, Господи. И съм тук пред Теб, за да ме водиш. Коя е моята част? Коя е моята мярка? За да служа, за да се изпълни Твоята воля в нашето поколение, за да стане волята Ти, както на небето, да се изпълни на земята. Слава на името на Господ. Вярваш ли го, че Христос е водач, който върви напред? Вярваш ли, че Исус е Господ, завладява територии? Знаеш ли, че Христос е радостен? Христос е радостен! Знаеш ли, че Христос е победител? В ДНК-то му е победата. В ДНК-то му е триумфа. И това е Духът, който предава и на нас. Вярваш ли го? Приемаш ли го в сърцето си? Имаш ли от ДНК-то на Христос или имаш от ДНК-то на света? Ако имаш от ДНК-то на Христос, победата, триумфа, видението, вярата ще идват в сърцето ти. Хвалението, благодарността, слава на името на Господ, силата, властта. Ако имаш от ДНК-то на Христос, идва върху теб.
О, не се страхуваме от врага. Не се страхуваме от врага. Някой може да каже, не се страхуваме. Нека да каже някой, не се страхуваме от врага. Исус е Господ. Исус е Господ. Дал ни е власт да ходим върху змии и скорпиони и върху цялата сила на врага. И нищо няма да ни повреди. Това хваление тук ли е? Тук ли е? Има ли го? Алелуя! Дал ни е власт. Духовете да се покоряват на нас. Слава на името на Господ. Искам да ви напомня нещо от конференцията. Като хляб ще са за нас. Алелуя! Като хляб ще са за нас. Има ли някой тук, който има от духа на Халев? Халев, какво искаш? Толкова години си с мен. Искам тази планина с гигантите, с големите врагове. Тази планина искам. Алелуя! Не искам една на креморето с шезлонзи. Искам планината с зверовете, с враговете, с великаните. Това свидетелство в сърцата ви ли е? Слава на името на Господ! Слава на името на Господ! Исус е Господ. Върши чудесно дело. Как да ти го кажа? Изправи гърбът си, за да може да всеоръжието да стои както трябва. Издигни ръце, укрепи краката си, изповядай името на Господ. Халелуя! Изповядай името на Господ за това кой е. Това не е цялостно така хвалението ти. Изповядай името на Господ за това кой си ти в Христос. Тогава ще е цялостно хвалението ти. И завършено. Изповядай името на Господ. Кажи го, като хляб ще е за мен. Защитата им е отмахната, премахната. Демоничната покровителство е премахнато. Събаряме крепостите. Исус е Господ. Обвинителят е паднал долу, излязъл е от стаята. Алелуя! Исус е Господ. О, тази сутрин благославям святото Ти име, благославям Те, Господи, чудесен си, величая святото Ти име. Благодаря Ти, защото вървиш напред с големи, бързи, силни стъпки. Прославям Те, защото си радостен, държиш ни за ръката. Прославям Те, защото си с нас и ние с Тебе. Благославям Те за великото творение, което излиза на повърхността в Твоето име. Благодарим Ти. Крепостите падат. Много от тях вече са паднали. Ние ходим върху тези развалини. Благодарим Ти, святи Господи, и знаем, че Твоето творение излиза на повърхността. Това, което Ти вършиш, Твоето дело, това, за което си ни призовал да го извършим, ще стане, защото Ти си верен и силен да изпълниш всичко, което си обещал. Защото ние стоим в Теб, доверяваме Ти се, с Теб се сливаме и съгласяваме с Теб. Благославям Те. Благословено святото Ти име. Благословено е святото Ти име. Разбирам, че този дух се разпрострял тук в събранието. Моля ви, обърнете се, хванете ръката на човека до вас в съгласие. В името на Исус Христос и кажи да, Божия призив ще се изпълни, Божието дело ще се изпълни. Господ ще изпълни волята си в нашето поколение. Поздравете някой друг. Халелуя! Божието дело ще се извърши в нашето поколение, чрез нас. Алелуя! Слава, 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 слава! Кажете, да, Божието дело ще се извърши с теб. Ти ще го извършиш, Божието дело. Ще го извършиш и ти, Божието дело. Ще го извършиш и ти, Божието дело. Алелуя!
Халелуя! Слава, слава, слава на името на Господ. В съгласие ли сме? Всички, моля ви, ще имаме едно свидетелство. Любими брати и сестри, по време на Господната трапеза, Бог каза: искам да ти променя името. Мисля, че говори само за мен в началото, но това свидетелство е, че иска да промени името ти. На всички името ти. Името ти е конкретно. За владетел, завоевател. Така че в Божието царство днес, ако влезем с друго име, не е наше. Истинското ни име е завоевател. Завоевател, господстваш завоевател. Господстваш завоевател. Благодарим на Господ. Благодарим на Бог. Ах, не мога да ви оставя, обаче трябва. Халелуя! И имаме продължението следващата седмица. Божията благодат са всички. Бог да ви благослови. Един дек ще решим да останем тук и да не си тръгнем и второто събрание да дойдат и да ни намерят тук, седнали. Господ да ви благослови всички. Божията благодат.